Оправям профилите на последователите ми. Това е проекция, както в принцип правя в TikTok и сега реших да я правя в YouTube. Ще гледаме 3 профила, които на пръв поглед бизнеси, които нямат нищо общо един с друг, обаче и трите имат един и същи проблем. Не продават като хората. Анелия изобщо нищо не продава, защото ние не разбираме дали тя продава нещо. Втория е Йоан. Йоан продава, но на грешната аудитория. Третия е Жени. Жени прави клипове за правилната аудитория, но продава на грешния клиент, съответно не прави достатъчно клипове за родителите. Първо ще започнем с школата. Значи, Жени Христова или Жени Христова, обаче съм написал Жени. Жени Христова е учител по български език и литература, основател на образователен център Liberi, които имат линк и може да се отиде на сайта. Хубавото е, че виждаме на нея, виждаме в класната стая, това е супер, виждаме какво прави и виждаме, че има много последователи, което е хубаво. Така, тези последователи, според мен, ги е направила с, ако и погледнем най-гледаните клипове, с клиповете, в които директно решава матури или обяснява някакво правило, примерно къде се слага запетайка, така и така. Това е супер, защото сега вече имаме доверието на учениците. В смисъл, учениците я виждат и идеята в главата им за може би ми трябва помощ по български, вече изглежда като Жени, а не като страшната тъпа даскал, която им е в даскалото и не ги е научила. Това, което ми харесва в профила е, че нали, ако погледнем по-старите видеа, има супер много стойност. В последно време обаче, като погледнем последните видеа, няма особена стойност и повечето клипове са просто продажбени, което няма лошо. Обаче, ако искаме да продаваме в социалните мрежи, това, което търсим, е да продаваме на правилния човек. Така, проблема на Жени е, че тя продава на учениците. Те са аудиторията, но не са клиента. Има малка тънка разлика. Така, аудиторията е тия, които ни гледат, на които помагаме, тия, на които променяме живота с съдържанието. Обаче, тези, които реално вадат парите и дават, са родителите. Съответно, когато продаваме, в случая на Жени, трябва да продаваме на родителите. Как да го направим това? Като интродюснем идеята за куизовете. Така, много от темите тук, особено по-гледаните клипове, са примерно ето къде се слага запетайка, ето къде се използва и или, ето къде се използва ОУ, нали, това са супер яки неща. Обаче, вместо да е ето правилото, защото това вече го има, аз какво бих направил е да направя клип, който ще е всъщност тест към децата, но през родителите. Да направи клип, който е, ако имате ученик, който е 12 клас тази година, ако имате дете, което е 12 клас тази година, питайте го това. И просто дай няколко въпроса. Примерно тук пълен член или кратък член, пълен член или кратък член. И някакво родителите всъщност да го видят това нещо и да го покажат на децата си. Защо ще проработи това? Защото тогава даваме на родителя инструмент, т.е. този квиз, този тест, инструмент, с който те могат да диагностицират дали детето има нужда от Liberi център, Liberi. Дали имат нужда от твоите уроци. Съответно, това ще е много добро. Трябва да се интродюснат куизове. Куизове за 7 клас и 12 клас. Когато става въпрос за информация, Жени, знам, ти си свикнала всяка година да идват хора, които, нали, деца, които са на най-съща възраст и ти да им да обясняваш едно и също нещо по един и същи начин, защото те са си различни и не са го чували преди. Обаче, когато става въпрос за социални мрежи, трябва кратък и пълен член, да намериш милиони и половина начина, в които да го обясняваш. И да го обясняваш до спукване, до дупка. Трябва буквално всеки човек, който е бил 12 клас от сега нататък, докато качва в социалните мрежи, да е минал през своя профил и да си му помогне в своя профил. Okay? Освен това, има някаква идея за допълнителни продукти. Не знам дали предлагате просто правене на тестови матури, на пробни матури. Това също би било яко, защото ако някой му е полезно това съдържание, и само от съдържанието се подготви за матурата, може все пак някакви пари да даде, за да му направите тест, пробна матура и оттам вече да го изпитвате и да му дадете насоки и така, да е като мини обучение. Трета грешка, която виждам е всъщност, че не виждам нищо от класната стая. Аз гледам клипове и по едно време бях почти убеден, че нещата се случват онлайн, че уроците ще са онлайн. Гледам обаче малко повече и какво се оказва всъщност? Не са онлайн. Уроците се правят в класна стая, която ние не виждаме. Постоянно виждам клипове, които гърмат, които са учител, ето така, учениците са от друга страна на стаята, не снимаме децата без тяхно позволение, но ти задаваш някакъв въпрос, учениците ти отговарят. Съответно, ето такива тип клипове можеш да правиш, за да се усети всъщност класната стая, да се усети, че децата са там, да се усети, че е легит.
Жени, честно, добре се справяш. Виждам, че имаш то блокаж в главата, че ама аз това вече съм го говорил, ама аз вече съм обяснявал краткия член, пълния член. Да, обясни го пак. Като тия 33 000 последователя са сигурно вече завършили и сигурно вече не ги интересува твоя клип. Съответно, пред твоите клипове. Съответно, това, което бих искал е да се фокусираш над родителите на първо място, второ, да видим неща от класната стая и трето, просто пак и пак прави едни и същи клипове. Мисля, ти най-добре знаеш, че за 12-класниците, за 7-класниците, за да им преподадеш като хората, трябва да им го набиеш в главата, трябва много пъти да им го обясниш. Дори това да означава да се повтаряш и да правиш едни и същи клипове 1000 пъти. Като по-добре да правиш едни и същи клипове 1000 пъти, отколкото да си го обяснила веднъж и сега да очакваш, че някой ще ти скролне някъде профила и алгоритъма ще го намери. Не, по-добре ги обясняй пак. Следващия е Йохан Мастър 5. Така, 20 години опит в строителството ме научиха, че най-важни са качеството и доверието. Работя с внимание към детайла. За контакт, телефонен номер. Така, първо, ако мислиш да изгърмяваш в TikTok и да имаш много гледания и последователи, не препоръчвам да се слага номера така просто да се фърля. Защо? Защото ще направиш някой клип с 500 000 гледания и изведнъж ще почнат да ти звънат като луди само за да те тролят. Съответно, бих казал по-скоро пишете на лично и да имаш някаква форма за записвания някъде, където хората ти пишат съобщение, слагат си номера и ти ги прозвъняваш да ги питаш какъв проблема. Защото иначе просто ти гръми телефона от сутрин до вечер и не е много хубаво това. Така, това е първото нещо. Описанието ти е окей. Между другото, супер, защото вижда се какво правиш. Малко, хубаво, че се фокусира на мисията, качеството и доверието са най-важно. Това е супер ценност. Обаче, 20 години опит в строителството, майстор ли си, оправяш неща или само строиш неща? Ако ми трябва нова кухня, ти ще ми я оправиш. Ама ако ми трябва, примерно, нещо, не знам, по-малко, правиш ли го, не го ли правиш? Трябва да разберем. Освен това, от самото съдържание не се разбира много. Така, бих казал най-голям проблем, който е подобен на този на Жени. Така, Жени, аудиторията е учениците, но тя трябва да продава на родителите, докато Йоан, аудиторията му трябва да са крайните клиенти, които имат нужда от нещо да си оправят в тях. На него аудиторията са му други майстори. Ако му отворим който и да е клип, виждаме буквално колегите. В смисъл, гледай какво става. Който работи с MP, значи нищо не разбира. Бетоноконтакт не е за поръсти основи. Нищо не губиш, от опит глава не боли. В Холандия само на картон я правят, няма ядове. Всичките ти коментари са колеги. Не вярвам, че някой твой колега ще ти даде пари, за да му правиш нещо. Основен проблем, особено при хората са занаяти. Правят си съдържанието така, че да е интересно за тях. Обаче, ако е интересно за тебе, най-вероятно, да не мислиш, че ми е толкова интересно да стоя тук да ти обяснявам, да ти гледам профил. Това ми е интересно. Това съм мислил, гледал, правил за себе си, правил за други хора. Обаче, когато искаме да продаваме на крайен клиент, трябва да се фокусираш на много повече клипове, които да са с фокус крайния клиент. Тоест, ако имате еди какъв си проблем с стената, с мазилката, най-вероятно е еди какво си и трябва да извикате майстор, който майстор да направи еди какво си. Трябва да правиш клипове, които да са полезни на крайния клиент, който ще те наеме. Така, тоест, предполагам, че доста хора ти звънат и те питат, добре, това моля да направи, това моля да направи. Добре, направи клипове, кажи какво правиш. Освен това, няма да е лошо да имаш някаква проекция, в която просто показваш различни проекти, да кажем имаш някаква баня за правене. Сега, ако правиш бани, тази баня ти отнема една седмица, примерно няколко дена да я направиш. Според мен ще е хубаво да вкарваш нас, зрителите, в целият ти процес. Как работиш, с какви материали работиш и започва така. Понеделник качваш клип. Почнали сме да правим тази баня, тя изглежда така, целта ще е да сложим тези почки там, утре идва еди какво си и ще го сложим. Перфектно. В рамките на тази една седмица, всеки ден правиш клип, в който просто покажеш какъв е прогреса по тази баня, че накрая правиш един клип, който е ето как беше банята, като започнем на началото на седмицата, ето как е банята в края на седмицата. Съответно, ето това искаме ние да видим наистина как работиш. И тия клипове ще са полезни за крайния клиент. Така, Йоан същия проблем като Жени. Не продава на правилния човек, не прави клиповете за правилния човек. Йоан, друго нещо, аз ми записах тук. Спри с тази музика, без музика и клиповете трябва да са малко по-дълги с повече стойност. Защо? Защото, примерно, много от клиповете са... тук видях един клип, който е сега ще взема тия трите неща и ще ги пробвам. И той е 30 секунди клип. В смисъл, без такива тъпоти, не трябва да имаш клип, който
ето тия трите неща, аз ще правя еди какво си. Не, по-скоро направи клип, в който наистина показваш трите шпакловки, покажи разликата и обясни на хората коя да купят. Съответно, ти може да си майстора на обикновения човек, който дава акъл в TikTok. Ти може да си човека, който пази хората от некадърни майстори. Ти може да си човек, който, ако вашия майстор ви казва, че еди какво си трябва да се направи, не му вярвайте, преценете, може би ви лъжи. Много клиповете първо се чува някаква музика и чак тогава почваш да говориш. Хубаво е в клиповете директно да почваш да говориш от началото. Това е основното нещо при Йоан. Цялата му аудитория са майстори, а майсторите нямат нужда от майстори, защото те си майстори. Съответно, Йоане, почни да си полезен на твой идеален клиент. Третия профил, който ще разгледаме днеска, е Анелия Йога Аура. Анелия Йога Аура. Фейс йога. Фейс йога и хормонална йога. 18 години фарма опит. Така, някой ще ми каже каква е приликата между Жени, Йоан и Анелия. Приликата е, че не разбирам какво продава и между тримата. Отново, добре, имаме фейс йога и хормонална йога. Обаче имаш някакви пакети, предлагаш ли нещо, моля ме научиш, ти ли ми правиш фейс йогата, имаш ли студио за йога, какво значи хормонална йога и как да почна да я използвам още от твоя TikTok, че всъщност да искам да ти платя каквито и да е пари. Така, при Анелия не знаем как да се свържем с нея, може ли да се свържем с нея, трябва ли да се свързваме с нея, има ли не разбирам, ако искам още от твоето съдържание и още неща да ми кажеш специално за мен и моя случай и да ми следиш прогреса, има ли как ти дам пари за това нещо? Не го разбираме. По никакъв начин не разбираме в социалните мрежи. По мое мнение, Анелия, по никакъв начин не трябва да даваш клипове, които са просто някаква музичка и някакъв текст на екрана. По-добре се фокусирай на това да решаваш конкретни проблеми с твоите методи. Така, идеята е хората в продължение на времето, докато те гледат, да схванат вече как правиш нещата и следващия път, като имат нещо, директно да искат да отидат в твоя профил или още по-добре директно ти звънат. Съответно, примерно, двойна брадичка. Правиш клип, който е, ако имате двойна брадичка, правете това упражнение в рамките на 2 седмици, и там каквото ти би им дала, нали? В рамките на 2 седмици и вижте ефекта. Ефектът трябва да е такъв, защото тук е това, така и ще му стича малко по-технически и клипа е готов. Трите основни неща, които бих променил с твоя профил са: първо, да разберем, моля свърза с тебе по някакъв начин, моля ти пише, имаш ли сайт, по някакъв начин да се свърза с тебе, че да ти дам пари за нещо, ако аз искам, нали? Без да им продаваш нещо директно, ти просто си като пичове, ето ви проблема, решаваш им проблема, те ти отиват на профила и виждат, че може да се свържат с тебе. Тоест може да пиши налично, ако имаш нужда от лична консултация. Нещо такова. Безплатна консултация, може да ти е 10 минути, просто се чуеш човека и там да му предложиш някакви неща и да му кажеш, окей, мога това да ти продължа. Не знам как работиш, защото не си го написала. Разбираш ли? Така, второто нещо, което бих променил е конкретни поредици. В смисъл като хвани най-основните проблеми и ето тук вече мога да препоръчам AI да използваш. Кажи му на ChatGPT да направи deep research по твоята тема, абсолютно всички проблеми, които може да има твой идеален клиент и после почни да правиш поредица с всяко едно нещо, как може да се реши с твоята фейс йога. Съответно, аз съм записал тук няколко неща. Паднал клепач, подпухване на лицето след сън, двойна брадичка, там ти си направил клип за изгърбване. Съответно, всичките ето тези неща, които могат да са полезни, ти трябва да ги решаваш като проблеми. Това бяха нашите 3 профила и трите имат един и същи проблем. Не продават като хората. Анелия изобщо нищо не продава, защото ние не разбираме дали тя продава нещо. Втория е Йоан. Йоан продава, но на грешната аудитория. Третия е Жени. Жени прави клипове за правилната аудитория, но продава на грешния клиент, съответно не прави достатъчно клипове за родителите. Така, това още между трите. Ако искате да погледнете и вашия профил, напишете си ата долу в коментарите и кажете какво мислите за този клип и дали искате да направя още подобни. А ако не ви се чака да стигна до вас да прегледам вашия профил, направо скринете линка отдолу, може да си направим една безплатна консултация, в която да ви кажа какво мисля за вашето положение, да ви разгледам проблемите и да видим дали мога да работим заедно, за да ви помогна изобщо да ги изчистите тези неща и вече да нямате проблеми, да имате постоянно клиенти само с органично съдържание в социалните мрежи. Така, това е всичко от мен. God bless you all. Чуваме се в следващото клипче. Ай!